Понякога живота ни предлага много хубави моменти, които много рязко се превръщат в това, което никой не сме си представили, че ще бъдем. А именно, при мен се оказа, че ще бъда самотна майка с едно детенце и едно бебе в корема, което се очаква през октомври. Много повече обаче ме е страх да се върна там, където бях, отколкото това, което ме очаква. Ако гледаш това видео, добре дошъл в началото на една нова глава от живота ми. Преди 2 години взех едно от най-големите решения в живота си, като оставих живота си в България. Събрах всичкия си багаж, взех си детето, взех си багажа и се преместих да живея в Германия, като в началото, разбира се, разчитах на сестра ми и на семейството й за подкрепа. Бях доста изпълнена с надежда, имах доста много планове. Представях си как ще изглежда живота ми след няколко години. Представях си дом, семейство, успешен бизнес и спокойствие. Живота обаче има странния навик да не пита какви са плановете ти. Понякога ни отвежда по път, който никога не сме си представили. Имаше момент, в който вярвах, че това е началото на нашата история. После живота ни подари още едно малко чудо и когато си мислех, че бъдещето вече е написано, всичко се промени. Чакаме с нетърпение с Влади едно малко момиченце, което съвсем скоро ще направи семейството ни с един човек повече. Няма да разказвам всичко. Не защото се страхувам, а защото вярвам, че някои истории заслужават да останат само наши. Но има нещо, което искам да ви разкажа. През последните години толкова често оставях мечтите си на пауза. Все си казвах, нека първо това, нека да мине онова, нека да дойде по-подходящ момент. И без да се усетя, започнах да живея повече според обстоятелствата, отколкото според мечтите си. Докато един ден не си зададох един въпрос. Ако правилният момент никога не дойде, тогава взех едно решение. Да спра да чакам, да започна. Може и да се проваля. Може би ще трябва да започвам от начало още много пъти. Но поне ще знам, че съм опитала. Този канал няма да бъде място само за красивите моменти. Ще има умора, ще има съмнения, неуспешни опити. Ще има идеи, ежедневие, майчинство, смях, сълзи, торти и малки победи. Ще бъде място, в което ще записвам как изграждам живота, за който винаги съм мечтала. Не знам къде ще бъда след година. Не знам колко хора ще гледат това видео, но ако един ден се върна тук и се усмихна, значи всичко си е сбувало. Добре дошли в първата глава. И между другото, това ще бъде изключително интересно приключение не само за мен, но и за вас.